Iris Build Engineering, вашият надежден партньор за изграждане и поддръжка на здрав и устойчив покрив на къщи и блокове. От цялостни и частични ремонти до професионална хидроизолация и изграждане на нови конструкции, ние сме тук, за да ви предложим качествени решения. Търсите фирма за цялостен или частичен ремонт на вашия покрив? Без значение дали вашият покрив се нуждае от пълна подмяна или само от ремонт на проблемни зони, нашият опитен екип ще се справи бързо и ефективно. Появата на влага и теч от вашия покрив е един от най-страшните проблеми за всеки собственик. Предлагаме професионална хидроизолация на плоски и скатни покриви. Използваме само висококачествени материали, за да осигурим надеждна защита срещу влагата. С нас вашият покрив ще бъде устойчив на всички атмосферни условия. От проектирането до завършването, ние ви предлагаме пълен набор от услуги за създаването на здрав и красив покрив, който ще ви служи дълги години. Изберете Iris Build Engineering за изграждането на нова конструкция на вашия покрив. Тенекеджийски услуги. Нашите професионалисти ще се погрижат за обшивката на комини, монтаж и ремонт на улуци и водостоци, осигурявайки пълна защита от водни щети. Iris Build Engineering – качество и коректност във всяка стъпка. Свържете се с нас на телефон 0892041499. Всички цени са по договаряне и зависят от състоянието и площта на вашия покрив и от това какви строителни материали избирате. Доверете ни се за вашия покрив и ние ще се погрижим за всичко. Телефон 0892041499.